Какво всъщност е нужно, за да се пречупи един човек? Днес ще се потопим точно в това, в съзнанието, което стои зад един от най-великите романи, за да видим отблизо как един човек е доведен до самия ръб на пропаста. Но, за да разберем наистина света на страдание в романа, първо трябва да погледнем към живота на самия автор, защото, оказва се, той познава този свят и то от личен опит. Годината е 1849. Фьодор Достоевски е арестуван и хвърлен в затвора. Престъплението му не е убийство или грабеж, а нещо, което режимът по онова време смята за далеч по-опасно – участие в кръжок, където се обсъждат забранени революционни идеи. Обаче арестът е само началото. Това, което следва то е много по-жестоко. Една ужасяваща психологическа игра. Нека си представим сцената, нали? Той и другите затворници са изведени за разстрел. Вързват ги за коломе, войниците насочват оръжията и точно в последният, ама в най-последния възможен миг, когато смъртта изглежда абсолютно сигурна, пристига вест. Царят е заменил присъдата им с каторга в Сибир. Този брутален, жесток сблъсък със смъртта оставя незаличим белег върху него. Той вече знае какво е да си на ръба. И точно този опит се превръща в горивото за неговото изследване на престъплението, на вината и, разбира се, на крайните предели на човешкия дух. А сега нека се пренесем от ума на автора в ума на неговия главен герой – един студент на име Разколников. Нека си го представим. Затворен не е просто в стаята си, а в собствения си ум. Живее в едно такова трескаво състояние, постоянно раздразнителен, параноичен. Той не просто избягва хазяйката си заради дълговете, той избягва целия свят. И точно в тази изолация, в главата му започва да се оформя нещо, което той нарича безобразен сън. Едно ужасяващо начинание, което едновременно го измъчва и го привлича. Всичко това е подхранено от една опасна идея, че някои хора стоят над моралния закон. И той постоянно репетира това в мислите си, разкъсван от съмнения. И ето го централния въпрос, който изгражда цялото напрежение. На какво е способен? Какво това ужасно нещо, което той обмисля? И това, вижте, не е просто някаква фантазия. Това е обсесивно планиране. Той знае точния брой крачки – 730. Прави си репетиция. Дори се притеснява, че шапката му е твърда забележима, защото осъзнава, че дреболите са най-важното. Умът му е просто в капана на тези детайли. Но за да разберем напълно Разколников, трябва да погледнем извън неговата малка таванска стаичка. Трябва да видим света, който го е създал. Един свят на страдание в Санкт-Петербург от 19 век. В една мръсна кръчма Разколников среща Мармеладов, пиян бивш чиновник, който му прави една опустошителна изповед. И точно той изрича тези думи, разграничава достойната бедност от унизителната, смазваща нищета. И Мармеладов разкрива сърцето на семейната си трагедия, историята на дъщеря му Соня, принудена от пълно отчаяние, за да спаси и болната си мащеха и гладуващите си братчета и сестричета, тя е направила невъобразимата жертва. Получила е така нареченият жълт билет и е започнала да продава тялото си. И сякаш това не е достатъчно, Мармеладов описва момента, който срива всякакво останало достоинство. Соня, след първия си клиент, мълчаливо му дава последните си 30 копейки, а той, нейният баща, взима тези пари, спечелени с тялото й, и веднага отива и ги пропива. И тогава Мармеладов задава въпроса, който буквално пронизва Разколников. Това не е просто риторичен въпрос. Това е вик на отчаяние. Въпрос, който отеква дълбоко в душата на Разколников, защото той се чувства по абсолютно същия начин. Притиснат въгъла, без никакъв изход. И точно докато Разколников размишлява върху този свят на страдание, пристига писмо от дома. Писмо, което действа като последния катализатор. Писмото е от майка му и носи новини, които го разтърсват до основи. Сестра му, Дуня, ще се омъжи, и то за един доста заможен мъж на име Лужин.
На пръв поглед това звучи като спасението на семейството от нищетата. Но, разбира се, има уловка. Лужин не просто иска съпруга. О, не. Той иска да се ожени за бедно момиче. Именно за да му бъде вечно задължена, да го гледа като свой спасител. Иска власт, а не партньорство. И в ума на Разколников паралела е ужасяващо ясен. Соня продава тялото си открито, за да спаси семейството си от глад. Дуня се готви да продаде себе си в един уж уважаван брак, за да спаси бъдещето на брат си. За него няма никаква разлика. И двете са една и съща жертва, просто с различна опаковка. Новината за предстоящата жертва на сестра му тласка вътрешните му тързания до самата точка на пречупване. И тогава идва смазващото осъзнаване. Тази жертва е заради него. Дуня ще се омъжи за този противен човек, за да може той да завърши университета, за да осигури неговото бъдеще. И изведнъж той вече не е просто свидетел на страданието, той е неговата причина. Реакцията му е незабавна, яростна. Той просто не може, няма да приеме това. За него това е абсолютно недопустимо. Това е червена линия, която никога не може да бъде пресечена. Само че тук се крие и ужасяващият парадокс. Той отхвърля жертвата, но е напълно безсилен да я спре. Какво може да предложи той? Самият той е бреме и това чувство на безпомощност го задушава, затваря го в капан без изход. И ето как всичко се свържва. Външният натиск от семейството му се слива с онази негова вътрешна, чудовищна идея. Ужасното начинание, което доскоро е било просто фантазия, сега започва да изглежда като единственият възможен път напред. И така, завършваме с ехото на думите на Мармеладов. Когато си притиснат до стената, когато всяка врата пред теб е затворена, когато си изправен пред избор, който просто не можеш да приемеш, какво остава? Какво прави човек? Точно този въпрос тласка Разколников към действието, което ще промени абсолютно всичко.